Здравейте, приятели! Днес искам да ви представя един много интересен нож, изработен от мен. Така наречения бебут. Другото име е ханджар. А в българските среди, в България, любителите го казват, че се казва вълчи зъб. Идва от легендата, че Вълчан войвода е имал такъв нож. Много е интересен. Ножът е с два скоса, тип кама. Дължината му е 19 см дължина, 35 см ширина и 3 мм дебелина. За каление на 60 единици. Така, тук следва много е красив, наистина много ми харесва. Страхотен е. Значи гарда е изработен от месинг с техника, така нареченото брамбарене. Не се вижда много добре, но изглежда страхотно на живо. Така, питата е също, както се вижда, с скрита гайка. Тук имаме също месингов брамбарена пита. Тук имаме разделител от G10, тук G10 и месинг, G10 и месинг и акрилна вложка. Дървото е стабилизирано венге. Много красиво дърво с страхотни шарки. Дръжката е много удобна. Лично на мен ножа много ми харесва, но да, може и да се реже и мизета с него. Малко бях предубеден, когато го започнах, защото по принцип това е боен нож, това е за пробождане, за съсичане и така нататък, но става и за мизе. Той е тънък, 3 мм, няма бузи, така че ще реже страхотно. Много красив стана ножа. Да е честито на собственика. Благодаря ви.